Първо, доста много от тези видеа са изкуствен интелект. Те са фейк, проверявайте, моля. Но има и такива, които показват от само този момент, когато човека го хващат, го тикат и това изглежда много, нали, ужасно за този човек, който не знае контекста, не знае предисторията. Обаче, не могат да тикат насилствено в колата човек, който всичко наред му е с документи. Няма да търсим морал. Войната по принцип не е морална. И ако избрахме да се опираме на врага и да воюваме, и ако държавата иска да се защити от държавата, няма друг начин. Много често хората в ТЦК са хора, които са ветерани от войната. Повярвайте, и полицията воюва, и доста много има вътрешни ротации, т.е. от полицията помагат, ходят на някакви задачи и пак назад се връщат, така ги ротират, защото единствената възможност сега някак да починат войниците от нулата и от първата линия на фронта и от фронта, да речем, това е не е да сменит на нов човек, а да се сменит вътре, вътрешна ротация да има. Също така, абсолютна е лъжа, че взимали ги хващали и директно ги изпращали на фронта. Това не е вярно. Не вярвайте на такива лъжи. Защото Украина ужасно пази своите хора. Ние ги нямаме. За съжаление, ние сме 3 пъти по-малко като народ от Русия. Ние не можем да си позволим да се разхвърляме с хора.